Сега нещо, което на Волф остава едно кратко нещо, което е продължение на това, което гледахме от което се случва при експерименталното кино. Само, че тук виждаме една осцилация на видеообраза, която е малко по-различна и на друг принцип се работата е всъщност на така много минимална, направена на основата на телевизионни образи, които са взети директно от телевизията и то тип така, грешки на сигнала, т.е. осцилации на сигнала, грешни частоти на сигнала, при които знаем тази картина започва да танцува, да играе от които с които експериментира и Нам Джун Пайк, но така, виждаме един телевизионен образ, който е доведен отново до по абстракция и който е освободен от някаква рационалност. Сега видеото върви в различни посоки. В едната посока, казахме, при които видеото е важна част от пространството, в едната от тези посоки върви Дан Греъм, който е както много важен видеохудожник, така и брилянтен теоретик. Един от основните текстове върху архитектурното измерение на видеото, всъщност авторството е на Дан Греъм. В случая тази работа се казваше Present Continuous Past, т.е. Сегашно продължително минало. И представлява представлява едно помещение, което е едната му стена се състои от огледална стена, а в една от стените е вграден този монитор с камера над него. Т.е. произведението не е на базата на готов вече запис, а се случва в реално време, така наречената затворен цикъл видео система, която се ползва при охранителните камери в наши дни, което е важен жанр също в видеоарта, нали, така наречените closed circuit видеоинсталации. И всъщност тези два елемента прекрояват тотално пространството. Огледалото го удвоява, докато монитора излъчва изображението на присъстващия в физическото пространство, само че с известно закъснение от 6 до 8 секунди, ако не се лъжа. И оттам и естествено и заглавието, нали, сегашно продължително бъде минало. Един друг автор, който работи с видеото в връзката между така, един много тежко теоретично подкован автор, много важен за видеоарта, Гари Хил, който работи в връзката между изображение, език и различните игри между тях. Things are going to happen. Happenstance. Standing in the thick of things, like sticks in the mud. Issues at
hand are other things. Добре, много сложна работа. Нямаме време да я гледаме цялата. Аз се изпотявам винаги гледайки негови произведения, защото много трудно може да се проследи цялата тази сложна езикова игра в всяка от неговите работи. Но при него е важна тази връзка между зрител, произведение, езика на произведението и възприятието на гледащия, т.е. така представата за другия, приемането от публиката, контрола. И всичко това се гради на една философия, на една феноменология, в която той е потънал. Сега, един автор също, който всички знаем, но кратък откъс ще видим, Вито Лакончи, произведението се казва Undertone от 72 година, при който, за който видеото е преди всичко интимна среща с зрителя. Между автор и зрител. Както виждаме, простичка до инфантилизъм работа, но в същото време брилянтно чиста тази маса, която конструира триизмерността на пространството, в края на която стои автора, а ние сме поставени в ролята на другия на тази маса и през цялото време той се обръща към нас с този срамежлив, интимен тон, така твърдейки, че си представя човека от другата страна на масата и различни неща, които той прави с този стоящ от другата страна на масата. Така, в случая при Акончи това е много важно, нали? Той много работи с перформанс и видеото при него винаги е директен запис на някакъв вид физическо действие, физически сценарий, който се случва пред камера, никакъв монтаж, никаква намеса на видеото, но това в същото време е много важна характерна черта на природата и говори за природата на видеото. За разлика от кинокамерата, която е 50 кг, която изисква 2-3 души, които да оперират, и киното, което е репрезентация на, поне в мейнстрим варианта си на на събития. В случая видеото е малко и позволява такава по... Нали, в последствие, в края на 80-те години, то влиза и в дома, всяко семейство общо взето. Така, става част от туристическите ритуали, от интериора, от домашните забавления. Разбира се, формалните експерименти в чистотата на езика на медията продължават. Докато във филма през цялото време говорим за светлина, запечатана върху целулоидната лента и различните проявления на тази светлина, то тук говорим за един така самостоен, самореферентен сигнал, който идва от машината. И с това експериментират и Уди и Штайна Васулка, които са така, още взето, тръгват в посока на експериментиране на видеоизображение, манипулирано от различен вид софтуери. Те са и инженери, самия Луди Васулка има инженерно образование, Штайн е цигулар. И те разработват различен тип електронни инструменти, електронните цигулки на Штайн Васулка са известни в историята. Както и така,
работят такъв тип минималистични електронни изображения. Една много по-късна работа на Штайна Васулка ще ни покаже в какво, на какво е способна тази медия, което филма не е в състояние да прави. Виждате едно пространство, много лошо качество, за което се извинявам, но няма откъде да се вземат в прилично качество тези неща. Виждаме едно усукано пространство, което единствено вече една електронна медия е в състояние да произведе. Невероятна работа. Едно вече впечатлено пространство на електронния сигнал. Интересно е, че след като са се занимавали в продължение на целия си активен живот и са изградили цялата си кариера на базата на експеримента, на експерименти с електронния сигнал и възможности за интерактивност между автори и публика, сега виждаме едно такова мнение, аз лично бях втрещен като го видях, на това са Уди и Штайна Васулка и става дума за интерактивността. Те са в диалог с Маурис Бенайон, един от големите автори на интерактивни скъпи инсталации, високотехнологични. Не знам дали се чува този лош сигнал. Това, което в невероятно чист израз един от основните протагонисти на интерактивното изкуство казва тук е, че интерактивността е една от задънените улици на така, този тип артистични занимания, с които те са заели. И в последствие каза, че в началото са смятали, че това ще бъде пробив в общуването между зрител-произведение, зрител-автор. Едно от тези утопични вярвания, че това ще стопи разликата между приемател и производител на съобщенията. Нещо, което не се е случило. Според Уди Васулка, не също според мен, но което също споделям някакси. Това е някакво отклонение. Това, което се случва в полето на визуалните изкуства е, че внезапно видеоарта от едно маргинално течение през 80-те години се превръща в много популярна форма на изкуство, в мейнстрим, така наречения мейнстрим на визуалните изкуства, именно галерийната сцена, музеи, биеналета, пазар и така нататък. Видеото се оказа и също се превръща също и в страшно популярна форма на израз за много художници. Докато стигнем вече до 97 година, до документа на Катрин Давид, където се твърди, че изложбата съдържа 300 часа видео, количество, което един зрител в рамките на тези 100 дни на изложбата е невъзможно да изгледа. Добър пример е работа на Джеф Уол, която се казва Мъртвите войници говорят.
която е, всъщност представлява гигантска светлинна кутия, начина по който той експонира произведението си е винаги, почти винаги като светлинни кутии, която не е просто някакъв мастилен настроен печат, а е гигантски диапозитив, който е с задно осветление, изключително скъпа технология, първо на проявление и второ изключително скъпа технология като производство. Можем да си представим, че за производство на една единствена такава фотография, какъв огромен екип от специалисти е бил нужен за нейното производство. Подготвянето на целия мизансцен, на цялата среда, на около грим, костюми, поведение, актьори и така нататък, които да произведат това изображение. Но какво е това изображение? В смисъл, това не е фотографията, която познаваме. В смисъл, от зората на съществуването си, фотографията е свързана по-скоро с представата за документ, за обективност, за регистриране на действителността без субективната намеса на субективната човешка намеса. Изведнъж обаче виждаме, че точно обратното виждаме в тази фотография. Тя е изцяло инсценирана и по-скоро ни води към един към едно филмово кинематографично изображение от мейнстрим киното, разбира се. Това ми се струва, че така е важно за десетилетието. И един друг човек, който също мисля, че е много важен за в рамките на движещото се изображение в рамките на десетилетието, това е Дъглас Гордън. Разбира се, това, което той прави, не е да иновативност в някакъв в технологията на видеоизображението, в производството на произведението, в определени техники и така нататък. По-скоро неговите произведения са много, много важно продължение на експериментите, които са текли преди това в експерименталния филм и видео. Но случващи се вече в рамките на една много по-широко поле на съвременното изкуство въобще. 24 часа психо, най-вероятно всички сте чували, знаете за това произведение на Гордън. Това, което той прави в случая е да забави филма на Хичкок. Все пак дава някаква представа. Сега, в рамките на 90-те години също се случва една
така, се усилва една тенденция, която присъства и много по-рано в историята на изкуството, но която се занимава с различни типове рециклиране на киноизображението. Тоест киноизображението вече е станало до такава степен клише, част от ежедневната ни масова култура, че неговата повторна употреба от различни художници се превръща в част от една археология на образа, която те осъществяват. Друго произведение на Дъглас Гордън, доста по-късно, от 1999 година, което се казва През огледалото, и което представлява пропориран отказ от филма на Скорсезе Шофьор на такси с с Робърт Де Ниро, благодаря, в центъра на кадъра, който говори на себе си пред огледалото. В случая това, което Гордън прави, е да мултиплицира това изображение с малък отстъп в времето между двете изображения, и при което през цялото време Де Ниро повтаря от единия екран, гледайки към другия: ти на мен ли говориш? Ти на мен ли говориш? Are you talking to me? Така, в тази посока. Една работа, която мен просто ме откъртва, на Дъглас Гордън, като смелост на автора. Знаем, че общо взето един художник се стреми винаги към максимален контрол на условията, при които се показва неговата работа. Винаги преди изложба се пращат едни документи, които описват максимално точно условията, при които трябва да се случи прожекцията, размера и или вида монитори, които трябва да се ползват, и така нататък. Докато тук Гордън прави една своеобразна мини ретроспектива, при която всичките му заглавието говори само по себе си. Pretty much every, така, почти всеки филм и видеоработа от 1992 до сега, които да бъдат гледани на монитори, някои с слушалки, някои текат без звук. И всички едновременно. Което означава точно обратното. Значи, автора е предал изцяло контрола върху тези работи, експонира ги едновременно, и от всички тези работи, всяка със своя специфика, всяка със свой разказ, всяка със своя история, всъщност получаваме този невероятен медиен пейзаж в рамките на работата. Също много секси автопортрет на Дъглас Гордън, който има за мен много важно заглавие. Нали? Автопортрет като Кърт Кобейн, като Мира Уорхол, като Мерилин Хиндли, като Мерилин Монро. От 1996 година. Тоест, едно изображение виждаме как в края на 90-те вече може да сочи към множество първоизточници в различни моменти на историята. Един отново автопортрет на Гордън, който се казва Чудовище, отново ни препраща към техники в киното. И сега в рамките също на тази археология на изображението се появяват различни автори, много важни за мене, които ползват, апроприират различни тип филмови изображения и правят различни тип варварщини с тях. Сега един от тях, Мартин Арнолд, с филма The Animated от 2002 година. Ще гледаме малък откъс. Мартин Арнолд. За своята работа Арнолд апроприира един ранен филм на ужасите от 1941 година, ако не се лъжа, от 1941 година. И намесата, която той прави, е да в
със средствата на цифровия нелинеен монтаж, което вече цифровите технологии на видеото позволяват, е да отстрани всякакви човешки присъствия от оригиналния филм и да остави само средата в него. При което въздействието е нищо не се вижда. Добре, мисля, че ясен пример. Да. Оп. Сега очевидно много хора се занимават с това. Една работа на Матиас Мюллер, която се казва Домашни истории, Home Stories, която отново е на базата на различни откъси от холивудски филми. И така до безкрай, различни домакини на фона на такъв изключително драматичен звук откриват различни неща в домовете си или почти нищо не откриват всъщност. Един много важен за мен автор, Арнолд Мик от 2007 година, който предприема една друга стратегия, а именно той преиграва различни ситуации с помощта на така голямо количество статисти се случва всяко от неговите работи. И в всяко от тези работи се преиграват различен тип кризисни ситуации. Земетресения, военни конфликти, пожари и така нататък. Сега две неща само съм подбрал на миг. Всъщност можем да видим как той говори за работата си от неговата ретроспектива в MoMA. Един кратък филм. Така, това, което всъщност се случва в работите на Мик е на пръв поглед се случват неща, които не се различават от всички хора в
в рамките на сценария на неговото видео вършат обичайните неща, които те биха вършили в такава ситуация. Но, т.е. в случая имаме тренировка, някакъв тип милитаристична тренировка, при което наистина това се случва и в рамките на изображението. Но има моменти, в които тези хора започват да вършат странни неща. Колебаят се, има някаква параноя в тях, гледат със съмнение околните, вършат странни движения, несигурни. Така, и това е характерно за всичките му работи. Има една много голяма степен на амбивалентност относно реалността на това, което се случва и относно отношението между инсценировка и реалност. Единствената работа всъщност, в която той, повечето от неговите работи са режисирани предварително с огромен снимачен екип, с огромна маса статисти произведени, които той прави. И единствено в тази си работа, която се казва Raw Footage, той използва отново вече заснет от други източници материал. В случая става дума за материали, които той събира от различни новинарски агенции, а именно това са материалите, които не са били използвани от тези агенции за всъщностните репортажи. Предимно става дума за репортажи на военни събития и това са кадри, в които нищо драматично и нищо същностно не се случва. Тоест, това е поглед към войната от някакъв тип много банално ежедневие. Тоест, някакъв вид физическо реално време, което телевизията обикновено компресира и ни спестява този тип време. Ако се върне към Джеф Уол, отново става дума и при миг за инсцениране на различен тип реални събития. Сега, какво следва? Така, една друга тенденция, която забелязвам аз лично, не съм учел много по въпроса, не знам дали съм прав, но е една тенденция към една определена група от автори, като Айзек Джилиан, Ян Фудон, Фиона Тане, към завръщане към едно реалистично филмово изображение, изключително ефектно, изключително заснето с професионални средства, с осветление, с истински филмов екип, множество камери и така нататък, което обаче се връща в визуалното изкуство като мултиканална инсталация, при което така линейния начин на разказване на истории е прекъснат отново от тези множество ъгли, през които минава историята, но въпреки това естетиката на мейнстрим киното е много важна за този тип автори. Края на миналата година гледах една блокбъстер изложба в Амстердам, в филмовия музей там, която се казваше Expanded Cinema. Странно за мен, защото си мислих, че Expanded Cinema е термин, който засяга нещо, което се е случило пред 70-те. Но очевидно и този тип работи също... Същия термин може да се ползва и за тях. Ще гледам откъс от работата на Айзек Джулиен, която се казва 10 000 вълни, която
сплита в себе си няколко пласта истории, но все пак това са истории, които са разпознаваеми и които текат в рамките на 9-каналната инсталация. И виждате разположението на екраните, ако виждате въобще нещо. Виждаме, че понякога изображенията се повтарят на всички екрани, понякога текат различни неща на отделните екрани. Тоест, имаме вече една много сложна, много барокова игра между пространство и мултиплициране на различни разкази и връзките между тях, които се правят. Едната история е за трагично събитие по бреговете на Англия, което се е случило 2006-2007, ако не се лъжа, при което загиват 60-70 китайци, които са наети за да... китайски гумуркачи, които са наети за за индустриален някакъв тип добив на някакъв определен вид миди и рапани. А другата история е от 30-те години, в момента в който Китай се модернизира и е на ръба между една история на империята и нещо ново, което предстои да се случи. И третата история е около определен митологичен характер. Виждаме в ляло на екрана богиня на мореплавателите, която показва пътя на загубилите се в морето моряци. И така, митологичен някакъв персонаж. Моето смущение, гледайки такъв тип работи, е, че те боравят с същия тип манипулация, въздействие, с които борави голямото кино, киното от големия екран. Но така, размножавайки този екран в пространството. Тоест, има нещо, което страшно харесвам, има и нещо, което ми е проблематично. Това виждаме. Страшно ефектно, просто. Добре. Да, мисля, че имам някакъв откъс от Ян Фудонг, също страшно успешен в момента, огромна китайска звезда. Работа е брилянтна просто, в рамките на това дълга лента от 9 екрана се случват различни микросъбития в един филмов мизансцен, филмов сет, които така, почти нищо не разказват, но като че ли ни подсказват различни... Така, през цялото време с очакване нещо да се случи, а всъщност ситуацията е затворена вътре в себе си и се ограничава с единствено с едни податки и съспенс. Така че виждаме отново едно движение назад, едно преоткриване на определени аспекти на игралното кино, на кинодрамата, които получават нов израз в работата на различни визуални художници.
Сега тук не знам дали имаме време да влизаме в тези дебри. Добре, ще покажа една работа само на Харун Фароки, много, много важен автор за мен. Немски режисьор, който започва кариерата си през, в края на 60-те години, много ден участник в събитието от края на 60-те години, от 68-та година за съпротивата, който започва като режисьор на документални филми, като редактор на списанието Кинокритик, есета върху киното, който плавно преминава през, от, тръгва от 60-те години от една форма на гитспроп документално кино, минава през една форма на филмово есе, докато така в началото на 90-те години бива открит за полето на визуалното изкуство и започва да създава видеоинсталации. Всъщност, дали има тук... Да, различен тип видеоинсталации, които имат много странна форма, много собствена някаква самобитна. Примерно, повечето от неговите работи са винаги с насложени два образа, които се засичат през полупрозрачност по средата в този квадрат в центъра. Diese Kinder sind nicht imstande, die Ordnung einzuhalten, die ihnen da auferlegt wird. Много дълго и много сложно произведение. Това, което ми се щеше да го пусна за малко, за да усетим духа, в който той работи. Това са винаги едни филми, в които са лишени от всякакъв драматизъм. Винаги гласа е такъв абсолютно нулева валентност на емоционална сила. Източниците на в един филм са от всякакъв характер, от една много дълга история на модерността. Както виждаме, от историята на киното до някакъв тип репортажи, до кадри от охранителни камери до някакъв тип технологични интерфейси, които се надявах да открия в случая. И хората, които употребяват тези изображения в своята професионална работа, в своето ежедневие, които говорят за начина, по който употребяват тези интерфейси. Така, само идея е това, нали? Сега една работа на Фароки, искам да покажа само, няма да имаме време за другите, която е от документа 2007 или 2009? И 7-ма. 2007, да. Което представлява 12 канална видеоинсталация, документираща финалния футболен матч между Италия и Франция, ако не се лъжа, в рамките на световното първенство, което се е случило 2006 предишната година. В рамките на тези 12 канала виждаме този отрязък от време от 45 минути и този сблъсък между 22 тела на терена, отразено от различни типове технологични интерфейси, които наблюдават и анализират тази игра. Невероятно като анализ на такъв тип събития и работа. Ще видим играчите репрезентирани по много различни начини. И самото събитие е репрезентирано по много различни начини. От 3D визуализации на отделните играчи до различни диаграми, технологични, различни геометрични композиции до охранителните камери на стадиона, които наблюдават средата
около местото. Потресаваща работа, защото, поне за мен, защото гледайки я си давам сметка как вече всъщност изображението е отстъпило, цифровото изображение е отстъпило място на различен тип код на софтуера и различен тип алгоритми, които биват прилагани върху това изображение. И реалността като че ли се е стопила в различен тип софтуерни алгоритми. Едното е произведение на Омер Фаст от 2002 година. Come closer. Don't be upset and don't get emotional. Just get near me and pay attention. Please. Look. I know. And you're scared. I know what you're afraid of. You mistrust your body. Lately, it has been looking more and more foreign. It's been doing strange things. You suspect that it has been keeping something from you. That knowledge of your own death is already programmed inside it somehow. That it's stored in a primitive organ. That in between the crush of blood and digestion, your appendix or spleen sits obliviously still like an overgrown traffic island keeping watch over a terrible secret. You worry that this knowledge will arrive at your very last moment, not as a spiritual revelation accompanied by an overwhelming cascade of sensations, but as a very public and vulgar betrayal. You're afraid of dying alone. But you're even more terrified of dying in public. Look, it's not happening at this very moment. Perhaps not as long as you listen and watch. People don't die in front of their televisions. In the meantime, we could probably do something about it together. I could tell you exactly what to expect. Добре, нямаме време. Страхотна работа, просто. И последно една работа на Кристиан Макли, много прясна, с която той печели. Оп, какво направих? Успях да си убия плеера. С която той печели Golden Lion на последното венецианско биенале, което се казва The Clock. И което е 24-часово видео, в което всяка една минута от тези 24 часа е репрезентирана от различно филмово изображение, което той е апроприял от различен исторически момент на киното. Hundreds of small craft, led by six fire tanks making fountains of water, four Minesco flotilla, and four Wasp helicopters flew past to salute. In the city, the Financial Times ordinary share index was down 10 points an hour ago at 529.8. BBC Radio News. I knew you would let me down. God, that was close. Идеята, че в рамките на че така, работа се показва в галерийна среда, разбира се, като прожекция. Галерията е отворена на 24 часа и всеки, в който е момент на денонощието да влезе, ще види различни откъс, така, различна подължина колаж от видеооткъси, които се случват в рамките на конкретното време от денонощието, нали, което касаят времето, в което е посетил галерията. Така.
Приключваме с това и финално няколко неща, които не са видео, но говорят за трансформацията на начина, по който се гледат и правят изображения. Една работа на Броди Кондън от 2004 година, която се казва 650 полигон, Джон Кармак в 650 полигона. Случай това, което той е направил, е да направи материална скулптура по компютърния модел на съответен герой от видеоигра, който е сведен до редуциран до тези 650 полигона. Тоест, ако което е нещо характерно за дигиталния модел, в смисъл, който е вече самореферентен и който ражда вече изображения, характери и събития, а не просто регистриране такива от реалността. Една работа Зомбите на Волга, която е от 2006 година, и един страшно ефектен и любопитен автор, Робърт Лазарини, от 2008 година, Пистолет. Това, което Лазарини прави всъщност, е да произвежда този тип обекти, скулптурни обекти, които са отлети с помощта на 3D принтери и за техен прототип, за техен модел са ползвани фотографски изображения. И съответно материалните обекти виждате как се по някакъв начин такива получават абсолютно изкривяване в... Моля? Холбайн гледан под определен ъгъл. Така от 2010 година една серия. И финално това, което е, въпреки сравнително идентичната си база, фотографията и филма, своето развитие през 20 век, имат различно културно приемане. Фотографията е прията като медия, притежаваща качества, вече го споменахме, като обективност, автентичност и истинност, докато филмът е въплъщение на илюзията и бляскавите лъжи. В момента обаче, в рамките на тази конвергенция на медиите, смяната от една медия в друга се извършва само с смяна една опция в софтуера или натискане на бутон на съответно едно и също устройство, което ги произвежда. И двете са дигитални, и двете са много далече от първоначалния си прототип. Което те първа, според мен, ще видим до какви трансформации ще води. Сега, малко като художник, имам и аз някакъв тип егоцентризъм и исках да покажа малко мои работи, за да така, покажа по какъв начин авторите, които съм избрал в презентацията, имат връзка и с някакви неща, които мен са ме вълнували, или някакви неща, които съм правил през... Така е достатъчно популярна и може би ще ви досъдя с нея, но тя е все пак отправна точка, от която трябва да тръгна така или иначе. Ако ми позволи изтързания ми мак, разбира се. За сега може да медитираме върху кръгчето на екрана. Хайде. Не ще има компютър да показва моите работи. Ще го гравирам. Така, по български следа, да, отпряхме пак до DVD плеер, който съм успял да затворя. Започнахме от края. Добре де. Много малък откъс ще гледаме. Работа се казва по български следа. Съжалявам, извинявам се на всички, които
Има втръснала. Която работа е конструирана от две, всъщност е базирана на така наречения found footage или на пет игрални филма, които са, и откъси от които са инкорпорирани в нея. И в петте игрални филма става въпрос по различни начини за някакъв тип български герой, българска идентичност, български характер, българска определена културна специфика. Работата започва с Мъдростта на крокодилите и завършва с Казабланка. Всъщност. Няма да ги издаваме до края. Няма време. Искам някакви въпроси все пак да има. Една много, не толкова популярна, но много важна за мен работа. Един филм от 2004 година, който има интересна конструкция, която е свързана изцяло с киното, но борави с едни така... с някакви останки от начина, по който се прави кино, от техниките на киното, от основните елементи, от които се състои един игрален филм. Именно за работа ползвам костюми от избрани на случайен принцип, исторически костюми от избрани на случайен принцип от гардероба на киноцентъра Бояна. Самото видео е заснето в пространството на декор, който е построен от минала италианска продукция, който си е останал в киноцентъра Бояна и се даваше под наем за различен тип български продукции след това, който би трябвало да пресъздава някакъв тип италианска улица от началото на 20 век. Именно тези тип два second hand източника са на базата на тези два елемента се строи работата. Самия процес на работата представлява 5-6 часа снимачен ден, в който 50 статисти са облечени с тези исторически костюми и са оставени на този в пространство на тази улица, на този декор, без да им се дават никакви инструкции, без да, така, в очакване на сигнал action, сигнал за започване на снимки, при които в рамките на тези 5-6 часа не се обяснява нищо, хората се изнервят, мутаят се, нищо не правят, докато приемат просто ролята си в един момент. Именно този амбивалентен момент на колебание между реалност, фикция, между и това ниче е пространство, в което свободно могат да се правят асоциации, както с определена национална история, така и с определена история в киното, въобще ми е интересно като начин на конструиране на някакъв тип пространство на изображението и определен тип време. Работата е показана като двуканална инсталация в различни конфигурации в рамките на серия от изложби. И така се е киното, съответно е заснето на видео, разбира се, т.е. по някакъв начин видеото има важна част. Сега Битките на Троя няма да го покажам, защото е документален филм, който е 52 минути дълъг, няма да имаме време за това. Искам да покажа само една последна работа, всъщност две.
извинявам се. Една работа до канална, която се казва Съобщение от космоса в задния двор, което е от 2009 година и което има много хибриден характер. Именно за това, което говорихме, за тези две тенденции. За, от една страна, за стремежа към изчистване на езика и търсене на максимално редуцираната чиста форма на медията, и от другата страна произвеждането на много по-сложни синкретични езици с натрупването на в културната история на определена медия. Фотография, кино, видео. Къде сме? Видео си. Работата е отново е двуканална инсталация. Присъства и, съществува и такава версия за прожекции с глас зад кадър. И всъщност се състои от множество елементи, които са много различни като типология и като език. От едната страна виждаме този 3D обект, който е създаден с помощта на Желко Терзиев, като аниматор и моделер, който е някакъв тип метафорична фигура. Цялата работа е посветена на проблема за космическите боклуци. И не толкова в, разбира се, като екологичен проблем, но също ме интересуваше начинът, по който те променят въобще представата за горе-долу, някакъв тип представа за небесата като как се казва, свято пространство, нали, пространство, което се обитава от някакъв тип, да, някакъв тип сакрални. И също време небето като тази горна повърхност на стратосферата, която се е превърнала в бунище. Тоест, така, това противоречие и това преобръщане на перспективата, което се произвежда от този факт. Така, от една страна виждаме този 3D обект, от друга страна виждаме едни множество текстове, изключително обстоятелствени с факти около паданията на различни обекти, космически обекти, останки от космически кораби и от сателити и други такива, които се връщат обратно на Земята след различен период прекаран в космоса. Различен тип рефлексии върху тези събития, така няколко нива на разказа. И от друга страна този намерени фотографии, т.е. документални кадри, които показват тези падащи обекти и различни тип исторически моменти, свързани с полетите в космоса и съответно резултат от падането на тези космически останки обратно на Земята. Така, много хибридна като език работа. Сега също една много странна и хибридна работа е едно слайд-шоу, което аз си го представям, че все пак е филм, че някакъв тип движещ се разказ, който е произведен изцяло на базата на така намерени в мрежата изображения на 3D модели на новостроящи се сгради в София. Работата е правена 2007 година, малко така в апогея на жилищния бум в София. Това, което ме интересуваше, че в тези 3D модели винаги присъстват едни човешки фигури по много особен начин. Тоест, това са един тип определени човешки фигури, които по определен начин се движат в пространството, на определени места се разбира, се намират около тях, има определен тип автомобили, нали. И света, който, нали, предсъздава тези 3D модели, е определен тип свят, който дай Боже всеки му, както се казва. И финално работа, която показа в рамките на изложбата на МТЛ наградите от 2012 година, ако не се лъжа. Триканална видеоинсталация. За съжаление, това е само модел, нали? Не съм снимал на видео истинския начин, по който изглежда работата. Всъщност
начинът, по който тя се експонира в пространството, е левия и централния канал са две прожекции съседни, а десния екран всъщност е малък монитор, който е разположен на дистанция от тях, така че има разлика между трите вида гледни точки. Работата, както може да се досетите, представлява един нескончаем луп, едно безкрайно движение на тази, това доли, тази платформа, върху която има поставени две камери, в случая два фотоапарата всъщност, които снимат в фронтална позиция и назад това, което се случва пред и зад тази платформа, а това, което се случва, е всъщност двама как се наричат? Моля? Да, двама артисти, които отнемат зад платформата модули от релсите и ги слагат пред нея, за да продължи движението до безкрай. Тоест някакъв тип самоподдържаща се перпетум мобиле система, която се образува. Ами това беше. Благодаря ви.